И здравейте хора, аз съм Боби. Знам, че не съм качвал от няколко месеца, но просто хищно не ми се качваше. Поради факта, защото не ми се качваше. Знам, че това не прави логика. Смисъл няма смисъл, да. В момента сме с Крис и ще реагираме на коментарите на видеото, което Кристиан направи за Ванкуайти. Първо хора, аз да кажа много ви благодаря за подкрепата на моето видео. Благодаря за лайковете, за гледанията като цяло. И да, нещо видео ще гледаме коментарите. Ето набързо да ви покажа канала на Бой, понеже сме от моят екран. С най-аудойтните неща. Да, абонирайте се. И така, продължаваме сега с първият коментар. Така. Първият коментар, както виждате, е на стоянката Gaming YT. По-скоро Ванко 2.0. Да, така. Просто виж му канала, Криси, виж просто какво качва. Нека да му видим канала, така. Просто няма да коментираме, просто Ванко 2.0. Едно към едно, обаче с AliExpress Edition. Да. Така. Сега, да прочетем коментар. Така. Бате, честна дума, не знам откъде си се спаунал. Някакъв рандом деци мисли, че има шанс да мине Ванко. Бате, отиди и се заби. Ти кога си каза, че изобщо си иска да го задминеш? Абе, искам да го задмина, хора. В скрипта ни темпо дон. Да, просто искам да ми напишеш, ако гледаш това видео, да напишеш под моето видео, което сега, или това на Боби, което ще се качи. Искам да напишеш къде съм казал, точно в коя секунда и минута, съм казал, че искам да мина Ванко или каквото и да е. Това искам само ми кажеш. Така, да преминаваме към следващия коментар. Има още коментари. Не, тук някой такова съпротва. Да, ма какъв фал! Той не е натиснал нищо! Опа! Ма какъв фал! Той не е натиснал нищо! Ето, един човек да ме съпортне. Така. Следващия. Shadow 970 9700. Започваме вече с някой, който коментира 5 милиарда пъти. Поради някаква причина. Да, този пичага... Няма ти е фен ти е. Просто не иска си го признае, защото фени на Ванко. Да, той явно не знае, че колкото пъти коментира, толкова повече видеото се разпространява. Първо нека да му видим канала. Какво е това, бе? Брат. Шадо! Леле, лого ме казва, че... Нека да му чуем. Като на Ванко буквално. Каква е тая игра, бе, човек? Пичагата явно е от... аз не знам коя година е стъкнал. Не. Този бълник е или англичанин? Ама той е на ту музиката, тежката, бе. Здравейте! Добре сте дошли в моят канал! Няма да му правим реклама! Беги, брат! Добре, хора! Сега да преминаваме към следващия коментар. На Ванко, хора, да? Ванко коментира под клипа. Не! Няма да ти направя реакция на клипа, за да спечелиш гледания. Така, първо, сега да кажем за гледанията. Аз не искам гледания, просто исках да направя това видео с Боби, за да покажем, че всъщност не са точно такива нещата. И да, никъде в клипа не съм казал, че искам гледания, някакви такива неща, че съм го направил само за гледания. Нито пък си вика, че ще го заминаваш и тем подобни. Да, така, преминавам. Това в края на клипа беше просто прекалено. Аз го направих между другото на кръка си, покажи. Да, края не съм го направил. Да го покажа ли? Показвай, ти казах. Айде, така. Баба на гейминг, хора! Баба!
Благодарение на Vavada Gaming, които са и спонсорът на днешното видео. Ако искате просто да правим още такива видеа, цъкнете просто на линка в описанието и да играете в Vavada Gaming. Ще получите 100% бонус при депозит, при първи депозит и също така ще получите... Папа Перес! Говори каквото искаш да мен! Но не намесва и други деца и хора. Ако се налага, не бихме се поколебали отново да се обърнем към всички легални инструменти за защита на труда и авторските ни права. И в скоби е сложил не само тези, които сме използвали сега. Той ще използва инструментите на YouTube, защото все пак ако му видиме последното видео, нека да му видиме видеото! По-скоро някои последните видеа наскоро. Да, нека да го видим, казах. Не отива. Нека да го видим! Блокирате. Използвай Всички легални инструменти за защита на труда. Ама спри видеото, бе! Как се използват инструментите на видеото! Просто гледай, защото това наистина беше... Не искам да го слушам, той как ми вика, че всичко е скриптирано. Абсурдна проява на скрипт! Абсурдна! Чакай бе, това... Така че хора, как... Както виждате в последното му видео, Анди учи Ванко как се използват инструментите на YouTube за 24 часа. Да последва това, което брат му направи с Коби преди няколко години. Да, ето го хора, както виждате. Така, да преминаваме натам. Така, не замествай никакви деца, други неща. Така, добре, това е ясно. Просто казваме, че не е добре. Не знам ти какво мислиш, но не е добре. Случайно не знам дали знаеш, но ние сме много по-малки от теб и знаем, че не е много добре случайно да промотираш казино, Цъкнете просто докато на линка в аудиторията си е описанието. 7-8 годишни. И също трябва да се Така че- държиш като някакво лапетие, докато той вече е на 19 между другото. Да, в смисъл, не знам, хора, не знам дали знаете, обаче нали смисъл и ние сме го гледали, но просто преди... Почна смисъл, да той се преди променя. беше- Промяната я Да, забелязахме. преди беше доста по... Окей, сега сякаш почва изведнъж да прави нещата за гледания или нещо и аз не разбирам, като видя, че За изкарва пари ги доста прави пари нещата, или аз не знам, не не знаеш. знам. Мисъл, не мога да знам. Популярността и славата Да. променя хората. Парите, всичко. Променя го сега нормално. Да, как знаем, така си е. Но така. Това е пак същия. Кой казва праскайте палеца? Има чувство, че този човек нещо е паднал от Марс. Този коментар Абе, това директно... е аудиторията, какво очакваш? Ето, отново Shadow 9731. Отново Shadow. Вика, като бяхме малки, а той е на 10. Като бяхме малки, какво има преди, като е бил в детската градина? Още се учил да пари. Да. Да. И тук са му написали, единствения, който е на 10 години тук си ти. Особено, щом се казваш Shadow Gaming 83933. Нещо си. Набавя, че Това на си е 10 години, напълно защото аз на 10 години се бях търсил Shadow Gaming BG и бях отидал нарочно отидох и написах точно това име, видях някой пича да си стрима в Fortnite и го нарекал копирач и какво ли не. Пич, ако гледаш това видео, извинявам се, просто бях прост и да. Така, Че се стримеше в Следващия. Белингам ли е това? Рамос. Така. Минути, това най-сетне попадение. Това най-сетне е попадение, разбираш ли? Верно ли направи едно... Чакайте хора, аз сега това не го разбирам. Обаче това приятелката на Ванко или... Не, ние с Боби се чудихме, защото това беше първият Виктория, коментар. да, тя е, гаджето му е. Обаче чакай, смисъл... аудиторията му в стрима не пишеше ли, че им тъкат лиги, като гледат Виктория? На стрим гледах един път, някой го беше казал това в чата. Пиче, ако гледаш това, добър ли си? Как е живот? Да, верно. Оха ми добре хора, да видим. Топките обаче Това ги минути, кажа. това най-сетне попадение. Да видим коментара.
Верно, да прави едно 30-минутно, просто едно 30-минутно. Ванко, научи си приятелка да пише. 30-минутно просто е така, да хейтиш Ванко и евентуално, нали, да получиш повече гледания. Скандално, братле. Това с гледаната вече го казахме. И да. За начало научи се да пишеш и тогава. Научи се да пишеш. Макар че тя е по-голяма от нас. Да. Аз мога да напиша по-качествен коментар. Така. Ти изобщо имаш ли поне 100 мача на head-to-head, че да ми даваш, че да даваш... Старите видеа ще видите, че сме цъкли от World Cup евента. Да, ето тогава може да видите едно от моите видеа. Каза, че имаме около 1000 мача. Не съм много сигурен. Да. Така, нека да видим. Има около 1000 мача, ако не и повече. Така че, да. Защо ти излиза видео на негеймър оцелявам с какво? Да, това брат ми споделяме един и същ канал, така че не се чудете, ако излизат някакви видеа, да са изгледани. Така че с брат ми той е на 6... Не гледа ли Скибиди и той? Не, той не гледа, той гледа там Манди Студио. Така че да. Ти да не си му секретарче да отговори. Аз първо бях експерт. Шадо! Ето! Отново Шадо, хора! Този Шадо ми е голям. Ще сложа борач някъде. Първо, научи се да не се правиш на други с повече абонати от теб. Само знаеш да хейтваш. Поредното 5 годишно лапенце, което не знае как се пише. Я искам да видиш канала. Я виж му канала на Бъгъл. Искам да видя. Илиан. Брат, поредното 10 годишно. Така хора, в нещо видео ще имаме... Нека да приключим. Това са хората, които го защитават. Това най-сетне попадение. Да, видяхте. Така. Я да видим отговора. Да не се какво? Научи се да пишеш, брат. Така. Тук си му отговорих на печагата. Така. Тук един наш приятел Вален. Да. 3 клипа. България, ако сте в аферата, която бях но директно го скипваме. Роналдо явно не уважава Меси, въпреки че аз съм за Роналдо, но явно не уважава Меси. Не знам дали го уважава. 3 клипа, той е шеф, света се върти около него. Още един отговор. Брат, за кой се мислиш? Ти и един абонат нямаш, ама верно, брат. Не виж му канала. Виж, че той верно абонати нема. Ето. Брат, не. Мбапе? Минута и това най-сетне попадение. Мбапе няма абонати, брат. Така. Колко хляб имаш да изядеш, да му стигнеш нивото? Поредния 3 годишен, който си мисли, че съм... За кой не път вече? Кога сме казвали, че сме искали да го задминаваме? По-скоро той кога го... Това вече го коментирахме, хора, няма да го казваме. Ето, ти колко години имаш да разрежеш, че да не звучиш като 5 годишно. Я да му видим Денката БГ. Виж ме, ето и просто развидим. Да, чупме му гласа. Си номер под носа. Да, просто всичко чупме, както. Така, нека сега моят отговор. Това видео ще спрели да се пуска, ели? Кво? Така. Я да видим къде беше коментара. Да, няма. Краят на FIFA Mobile. Само ти... Знам къде живеете. В Люлин 6. Само ти не си прекрасен. Брат, не разбирам този Красимир Любенов за последно на нашата страна ли е на Ванко страната? На двете опита се, който спечели все пак. Бах ти до задното лапе. Брат, ти изобщо имаш и 10. Валка палката. Абе, за него не знам, ама ти 2 име и 8 нямаш. Поредния коментар на Шадо няма да коментираме. Четвърти път вече. Да. Братле, нищо смислено не казваш. Правиш видео за Ванко, за гледания. Всеки го знае.
Какво мнение изказваш? Ти правиш негативен коментар за негово видео. Гледай себе си. Какво очаква да Днешен. каже бе, за човек, който промотира казина на малки деца? Това принципно не държи знам като дали деца. знае, ама това се нарича критика. Така. Да, верно, какво очаква да каже? Ти също си се родил безсмислено. Брат, Валентин, Така. какво пишеш, бе, а, пич? Първо се научи да пишеш. После ми говори. Добре. Добре, Така. добре. Със сигурност Виктория не може да пише. 65к. Ти 3 абоната нямаш на кръст. Това си е напълно вярно. Ето го, поя пак. Два абоната. Хора, два абоната. Дали ще ги стигне? Два Три абоната абоната ще хора. стигне. Вика, Пети път виж го, вече. как казва Праска. Еми да, и аз го казвам, ама какво? Какво всеки го казва? Какво всички То всеки копират го Ванко ли? казва. PewDiePie копира Ванко? Моля. Зулов Да. копира Ванко. Емил Конрад копира Ванко. Всеки копира Ванко, бе. Като цяло мисля, че имаше още коментари, но не знам защо не ми излизат. Отиваш на най-нови. 75к! Ето го и на Хайп Дени. Ванко 2.3. 2.3. 3.0. Ако Искам да влезете кажа, също че в канал, ще видите, че е отканал някакъв тъмнел, който е на няколко години стар. Айде бе, време ли е за геройче? Бати на дурното. То Димов тъмнел ми сигурно е слага екранът някъде, казвам ти. На тара да виждам тук. Брат, Такава вижте му канала. Иначе, Ванко 3.0. Просто погледнете, брат. край. Минута и това най-сетне. Така, 12 нека да пъти. видим. Така. Ти си фалшиви. Направи 30-минутно видео, в което се опитваш да правиш гледания. А казваш, че Ванко е жаден. Много жалко, братле. Откъде се спална, бе, печага? Буквално приказваш, а нищо не казваш. Най-безсмисленото видео. Казваш, че нищо не казваш. Интересно. Погледни си първо твоите видеа и почти да правиш някакъв собствен твой тип видеа, а не да крадеш от другите ютубери, като например Ванко, защото ти си Ванко 3.0, както стоянката, брат. Така че да. И Айде, ще първо костите твоите им видеа. почна да лае. Ето, брат, ти си Ванко 2.0 тефчето, брат. Тъмнейлите му е тук, Боби му отговорил, мога да си ги прочетете, мога влезете в канала. Сега ще ви покажа на екрана как е откарнал на Hava Gaming. Тъмнейл на Brawl Stars, който е на няколко години. Този коментар, където беше много дългия. Пича, какво е написал, бе? Така, погледни се, бе, смешник. 30 минути реагираш на някакво видео. Не говори така за него, защото има 67к. А ти... Леле! 50 абоната! Той е на 19. Ти си на 11 сигурно. Нищо смислено не казваш. Нещо друго, освен да хейтиш, можеш ли? Да, и да изкарваш двойка в училище. Тук къде отидохме? Брат, Чак в училище, брат. От реагиране на видеа отивахме към училище. Как става това? брат. Мога да ви покажа дневника ми. Мога да покажа дневника. Дай, брат. брат. Не, сега ще ви излезем снимка на дневника му. Аз ще ти пратя, брат. Защото не учиш, а се чудиш как да хейтиш някого. Виж колко коментара не са съгласни с теб. И като видиш този коментар, няма да го договориш на него, защото ще ревеш, леле! Той е отговорил. И на другите не си отговорил. А смало на този един човек, дето е съгласен. Правиш се на много отворен. Брат, Яви. не знам дали пича е кило Пък или да нещо. кажа. Ето го е моят отговор. Така. отговор. Иначе Той не каза, че съм няма да му отговориш, ма явно стана обратно. Да. Така. Първо да кажа, че ние не хейтим. Ние просто изказваме мнение или критика, така да го кажем. Ако за теб всяка градивна критика е хейт, не е добре. Също така, щом си отидел... Кралски е най-големия хейтър.
Да, отидел толкова време, за да ми напишеш този коментар. Значи не съм толкова зле. Еми това си напълно вярно, хора. Така, нека да видим неговия отговор. Тук игнорирайте тези неща. Така. Не, чакайте да едва изкарвайки леки 3 години. Може би ти изкарваш по 5 двойки, по всеки предмет, на всеки срок, лапетия малка. Така. Така, сега. Крищо, не знам, но цяло видео говориш и му се присмиваш един вид. Всеки човек има собствено мнение. Аз ти го разбирам, но мисля, че прекали. Ами не знам, всеки си има сега собствено мнение, аз уважавам твоето мнение. Даже мисля, твой коментар тук не е зле. Аз го уважавам твоя коментар. Тук изказваш просто мнение. Ето аз няма да почна да рева, както ти казваш. И така. Но като цяло хора, аз мисля, че това е. Гледай го колко пъти коментар. Леле! Дай. Чупиме това за коментарите. 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, да. 11 подред, леле, това повече коментари от златните топки на Меси, бе, брат. Ама верно. Гледай, може те. А той е на 10, майко, не. Хора, главата ми скоро ще гръмне, така че ви предлагам просто вече да приключваме с това видео. Ето, за завърша, отидем тук хако. Какво направи, бе? Така, предлагам ви просто предлагам ви просто да отидем на Боби канала, като за... Ама ти не може, Бобка. Това ли ми е канал? League of Legends. Предлагам ви просто за накрая да отидем в Боби канала. Ето го. Давай, Бой, прави си аутото. И така, хора, това е края на това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, праскайте лайк! Явно ще ме наречат, че копирам Ванко, ама нормално. Праскайте лайка. И сега да не кажем, че се опитваме да стигнем Ванко. Никъде не сме казали, че искаме да стигнем Ванко. Просто правим това видео. Нали? И случайно, ако направи някаква реакция там. Не, да направи реакция. Искам да видя какво ще каже. Да, искам. Аз чуйте сега, хора. Аз не искам да направя реакция, за да може да вземе гледа. Не искам просто да видим какво ще отговори. Това искам. Абе, чува се дали ще реагира с братовчет си. Последен път, като реагира на 10 годишно лапе, беше с братовчет си. Добре, айде, преди си аутото вече. Да, ти не ме остави да пръдна, ама окей. Праските мощно лайка. Както знаете, аз копирам Ванко явно. Не, че със сигурност няма хора, които крадат тъмнели, които са на няколко години от други популярни ютубъри. Това си напълно. Ако има куче, който... Харесайте се, абонирайте! If you see another person that looks identical to you, run away and hide.